Вие гледате Code Hell TV, а това е единственото предаване с триъгълна маса, за което дори Еленко Ангелов не би казал, че е свързано с масоните 180 градуса. А днес на гости е един много интересен човек, защото хем е писател, хем е сценарист, хем е комедиант, хем е градски човек, обаче забележи не пие. Кой е той? Това е Тео Чепилов. Здрасти, Тео. Здравейте, това е много готино представяне. В смисъл, преди това казвах, нали, това е един гост, дето се очудваме, че е дошъл изобщо, нали, и ето съм такъв деджеми Лигата мъртъв. Да, това съм аз. Не пия. Добре, дай. Много така. Здравейте, казвам се Тео. И не пия. Аз съм алкохолик, от 3 години не пия. Здравей, Тео. Добре, ние започнахме с това, че ти правиш много неща. Ние сме известни с това, че нямаме сценарий обикновено, което ни превръща във водещите, които сме на ниво. Но все пак ти си сценарист и ние е леко неудобно. Твоето начало е сценарно. Как започна, как се насочи по линията писане на сценарии? И докъде доведе това е продължението на въпроса? Очевидно докъде доведе, до никъде, до много лоша прическа. Сега преди малко гримьорката ми каза, малко сте Рошев. Но така, да, смисъл, да, то аз не се бях виждал известно време и се бях изненадан. Чудесен си. Благодаря, да. Изпросено малко. Но. Малко, да. Така започна да пишеш? Почнах да пиша... Не знам, трети клас, четвърти клас, кога почват децата да пишат. Много по-рано, но нищо си бил, това е по-късно. Да, малко, да. Всъщност почнах да си пиша някакви глупости едно време, някакви дневничета, някакви такива тъпоти. И после всъщност прописах сериозно, вече ме бяха изхвърлили от едното училище и щяха ме изхвърлят от второто и нямах право да отсъствам от час. И трябваше да седа и да се правя, че пиша нещо в тетрадката и сега да не пиша уроци, да не съм някакъв бълък. Почнах си пиша разкази и така. А лични ли бяха разказите? Не, това е странното, че бяха някакви супер абстрактни такива. Аз си ги пазя, аз тогава по-хубавите си ги преписвах на чисто в една тетрадка. Един от тях даже приключи в книгата. Първата ми книга, която е излезнала. И така, смисъл, бяха някакви супер абстрактни неща, супер далече от живота ми. Което е много странно, защото ми се случваха някакви такива глупости, нали, нормалните неща, тинейджерски смисъл, надрусаш се, пребиете нещо е такова, влизаш в час и место пиша, затова аз пишах някакви съвсем други неща. Да. Ние знаем, че едно е да пишеш разкази, друго е да пишеш сценарий. Как пък отиде в тази посока да занимаваш с кино? Аз всъщност винаги съм обичал киното, всъщност, че това ми беше такова като... Да знам. Хората ходят да ритат матч, аз ходех на кино. И такъв и непрекъснато. Гледах един и същи филм отново и отново. Та тогава нямаше някакво разнообразие от филми. Той сега няма. Те са вонейте пъти и повечето. Но като си харесам някой филм, бях способен да го гледам безброй пъти. И примерно за Връщането на джедаите го бях гледал 80 няколко пъти. И аз си водех едно тефтерче, такъв си записвах, нали, примерно, последният бойскаут. И такъв и си записам и си отбелязвам какво ми е харесало, какво не ми е харесало, някакви такива неща. И след това съвсем логично беше в един момент, като пишех, нали, и обичах филми, в един момент осъзнах, че за да правя филми трябва да пропиша, нали, че очевидно, нали, това ми е пътя. И така, и влезнах в надфис, излезнах от надфис от неизвестно време, нали, да пропиша. Всъщност това, което на времето, ако мога се върна там години назад на младото си аз да го кажа, че записането на сценария, че те всъщност не са изкуство, те са някакъв занаят и ти си има много сериозни правила. То не е да рисуваш картини, ами е все едно да проектираш сгради, в смисъл ти си архитект. И си има някакви закони като гравитация, като устойчивост, нали, на вятъри, и такива неща и ти просто ги научаваш. Обаче трябва да отделиш едни години от живота си, за да ги научиш и след това става много лесно. Много е хубаво, че го казваш това, защото повечето хора, които са извън бранша, си представят наистина, че писането на сценарии е като литература. Абсолютно. И че един вид е повече художествена дейност, отколкото занаятчийство. Как това се прояви в... проектите, които ти си работил. Говори малко за нещата, които ти до тук имаш в кариерата си. Те не са никак малко. Натрупаха се някакви, да. Аз вече даже имам този лукс, примерно някои, които ме дразнят да не ги споменавам и пак да са достатъчно много. Защото те вече са десетина сериала. Еми не, аз им казвам Светата Троица. Смисъл Под прикритие, на Домашен арест и Стъклен дом от сериалите. Това ли беше?
Това беше. Не, има, аз между другото има, правили сме един тинейджерски, дето вече има хора, които като деца са му били фенове, като разбера, че същия екип, които сме правили под прикритие, сме правили Не така брат. Не така брат си беше да, избор, да. Да, и хората, има хора, които вече са му били фенове като деца и аз въобще остиях сега. Аз познавам монтажиста на Не така брат. Да, да. Много гаден човек. Да, ужасен. Аз не съм се сблъсквал с никога с него, но се сблъсквам. Имаме и пълнометражни филми. А, да, имаме пълнометражни от снимането. Да, Дъвка за балончета и екшен са до тук, иначе имам написани още няколко, но те си чакат момента. То там, нали, има, аз ви го разказвам това вица за това, за рая на сценаристите и зала на сценаристите. Това, Еми това е, значи, има там един сценарист умира и правят му тур, нали, какво го очаква и го показват и сега, нали, вижда една стая, в която са някаква супер мизерия, така климатика, бучи, някакво гадно такова схлупено и седат едни хора на едни компютри и пишат там нещо. И казвам, и това е ада на сценаристите и той такъв влиза в съседната стая и виждат пак същото, някакво такова улюпено, гадно и това е рая на сценаристите и той ме пичат, няма разлика нищо между рая и ада, той също. Вика, да бе, ама на тия в рая им снимат филмите. Така че това Да, това между другото е много интересен процес, защото знаем, че киното, много от сценариите всъщност не стигат до заснемане. А пък киното е един много скъп процес и с снимането. И всички в киното като режисьори, оператори и така нататък, много често могат да се окажат без работа. Докато ти, нали, ако няма финансиране, ако няма бюджети, докато ти си човек, който можеш постоянно да работиш, дали ще видят бял свят. Да. Имаш ли си чекмеже с сценарий? Да. О, да, той е, всъщност той е външен хард. Той е, всъщност всеки мой компютър като умре и се превръща във външен хард. Имам там 3-4 външни харда и един такъв официален, нали, на който събирам нещата. И натрупва се. Той е бавен процес. Примерно Дъвка за балончета от не 9 години май да се снима. Екшън 5. И накрая дойде пандемията и го уби на втората седмица по кината. Но от какво правиш, да. Иначе да, натрупаха се някакви неща. И така всъщност аз извадих късмета в началото да съм от един от първите екипи, нали, които ни обучаваха от Fremantle и всъщност директно англичаните ни научиха как се правят нещата и ние така, защото след това, нали, защото в България всички са гениални, всички, нали, тая триактовата структура никой не спазва, всеки си го е така го прави и после се такива, много странно тук. Да, а те, нали, хората всъщност е това. Ти просто при сценариите просто трябва да си спазваш там кутийките. Не е казано, че ти, нали, артхаус филмите и примерно екшените с нинджи. Има същите кутийки. Да, да, да. Просто артхауса ги запълне с по-интересни неща. Защо според теб така е много популярно мнението сред всички, които следят българското кино, че точно сценариите са това, което най-много куца? Защото всички казват, имаме супер оператори, супер режисьори, имаме вече много добри актьори, но винаги това е мястото, по което критиките удрят сценариите. Аз не мога да преценя, защото аз като гледам един филм искам да го хвана и да го пренапиша, включително моите, в смисъл моите най-много. Аз наистина мисля, че всеки филм има тук 2-3 неща. Нали? Сега в гениалните филми, примерно там на Стенли Кубрик и нещо е такова, са много малко местата, които можеш да поправиш там или те дразнят. Обаче... Харесвам и с каква лекота поправи Стенли Кубрик, да продължим разговора. Да, май така, смисъл има. Докато седим и си говорим. Стенли Кубрик не мога да се сетя също с къде би го поправил, но да кажем образно казвам. Да. Но така да е, сега нормално е, има проблем с сценариите, това със сигурност е така и една от причините е точно това, че не се отделя внимание на структурата. И отделно, че не се спасва правилото, че просто филма е един герой иска да направи едно нещо. Не, тук са някакви 5 души, той иска това, той иска това и накрая ми казват, но това е групов персонаж. Бата, не може цялото село да е групов персонаж. Дай си изберем единия, който ни е най-интересен и да разказваме неговата история. Смисъл, защо? Защото ти, нали, всеки филм, като гледаш историята, примерно можеш да видиш от гледната точка на всеки. Нали, имаше така, сега не помня в кой сериал беше, че ще ли да снимат сега сериал за продавачката, която продава билетите на бащата и майката на Батман преди да ги убият. И тая гледна точка съществува. Да, смисъл, тя ще се травмира и ще стане стендъп комик. Окей. Дали искаме да гледаме тая история, друг въпрос. Тател, като си говорим за структури, за творчески процес, знаем, че един от основните проблеми при пишещите хора е дисциплината. Ти от тия разкази, които ни разказваш, виждаме, че вече си влезал така, успява да се поконтролираш малко и творческия процес да върви някакси, обаче с една строга дисциплина.
От най-известно време, да. В началото бях от тия гениалните творци, нали? Защото аз имах някаква такава, пишех там по списания, пишех някакви телевизионни предания, с глупости я занимах. И такъв и си пишех разкази, примерно, за удоволствие. И бях свикнал, примерно, веднъж на година, веднъж на две години, едно разкаче. И в един момент осъзнах, че просто времето си цъка. И такъв и се стегнах рязко. И между другото, пандемията също много помогна. Аз не знам, разправят, хората се оплакват. Мене пандемията ми дойде, дюшеш, аз написах 4 сценария пълнометражни на филми и един роман. И това са големите неща, само разни, примерно, късометражки, напиши ми, примерно, такава сцена за кандидатстване, напиши тук некролога на баба ми, такива неща даже не ги броя, защото ти като пишеш, пишеш всичко. Мислам, да. Ние така с тебе проведохме един разговор преди малко по-малко от година, където точно беше започнала ситуацията. О, да. И ти беше много доволен от твоето социално изолиране. Сега почти година по-късно си по-доволен, така ли да го... Както е казал учителя, two parts. От една страна съм много доволен, обаче от друга си станах самодостатъчен и даже това общуване ми е малко странно. Смисъл, аз толкова дълго не съм си говорил с човек на живо много време. Със съседите сме на здраве и здрасти и те такива прибират децата. Но така, да. Иначе, да, дисциплината е много важно нещо и в един момент, просто като минеш през този цикъл няколко пъти и се научаваш, че просто няма значение. Защото ти в началото, като си млад творец, искаш всичко да е гениално, всяка запетайка да е мястото там, предлози глупости. А то сценария, то е някаква скица за да направиш филм по него. В смисъл, той не е сам по себе си, не е някакво творчество. И затова в един момент се научаваш кои са важните неща, на които си хабиш енергията. Примерно, които са нали, структура, героите да са ти адекватни, репликите да не са такива, все пак да са казани от нормални хора в нормална ситуация. Тия важните неща. И след това за тях губиш време, а за такива неща, като примерно нали, той влезна, огледа се, озърна се и пламъче проблесна в очите му. Такива тъпоти вече, нали, гледаш даш да се биеш през ръцете, да няма такава литература. Добре, а ти си един от хората, които може да обясни на всички наши зрители каква е разликата, когато пишеш за пълнометражен филм и за сериал. Как би дефинирал ти тая разлика? Има ли изобщо? Ами тя, да, разликата е, може би, като... значи, дали готвиш за сватба или готвиш за изиска ресторант. Нещо е такова. Защото в проблема в сериалите е, че трябва да са супер масови. Значи, аз не знам сега как са цифрите, защото малко съм страни от тая субкултура. Обаче едно време, примерно, цифрите бяха смазващи. Примерно на един епизод трябваше да го гледа 1,200 хиляди души. Което е супер огромна цифра, смисъл. И ти в един момент така трябва да го пишеш, че е 1 милион души в България. Нали, да те разберат какво казваш. Тоест ти, примерно, трябва да покриеш твоето поколение, поколението на децата, дето си говорят наполовина на английски, и поколението на баба ми, дето още му вика Капчук и не може да разбере какъв е проблема. И така, и ти в един момент просто трябва да намериш най-малко общократно на всички тези хора. Трябва историята да е достатъчно лесна за следене, докато филма е много профилирана. Сега, примерно, ти си знаеш си таргета, представяш си, нали, хубавото на филмите в България е, че не са комерциални. Тоест имане свобода, нали, ти в един момент, когато са ти, нали, сега, имаш си там вътрешни творчески ограничения и там екипа се дърпате, намирате си нещото, което искате да направите, но в един момент може да направиш някакъв арт филм, който да го гледат 1000 души и това да е окей. И в един момент то, нали, успеха на българските филми не се мери точно в цифри. Смисъл, че, защото, нали, примерно, защото аз гледам, че нашия примерно този филм екшен, много малко хора го гледаха, обаче всички го харесаха. И за мен това е успех. Защото нали, повечето български филми всички ги гледат и никой не ги харесва. Така че, да, смисъл, странно е, но да, оттам идват разликите. И другото, което много ми харесва във филмите всъщност е, че имаш много ограничено време. Защото в сериалите някой път тръгва в една посока, нещо, ти, примерно, не си го доизмислил, след това някой ти казва, бе, това е голяма тъпотия, що не направите така, и ти вече си на пети епизод, тогава почваш да го оправяш. И то има едно безкрайно, имаш примерно 3-4 сезона пред теб, имаш кога да го фикснеш, кога някакви неща да ти хрумнат, имаш повече време да разкажеш историята, няма такова напрежение. Докато... обратната гледна точка, ще трябва да разтягаш понякога повече. Историята може да свърши за 3-4 епизода, но ти трябва да направиш 20 епизода. Да, там предизвикателството, да, че трябва да направиш достатъчно интересна история, която човек да му е интересно 20 епизода да я гледа. Иначе в мене, честно казвам, филмите повече ми харесват, защото е някакси по-бързо се случват нещата.
и е по-голямо, чисто като писане, по-голямо предизвикателство. Защото ти, примерно, в типичния филм имаш колко там, 12 страници, 15 страници, в които трябва да залепиш човека. В смисъл, като почне да гледа, аз вече, нали, имам някакви приятели, които просто не могат да изтърпят повече от 2-3 минути, 5 минути, 6 минути и спират да го гледат. И аз съм препоръчал съм им някой филм, който става интересен на 20-30-та минута, защото аз съм търпелив стар човек. Те са такива, не, 6-та минута и край. За такива, живота е кратък, да. Това заради интернет ли е според мен? Мисля, че да. Мисля, че от социалните мрежи, от това усещане, че нещо ще изпуснеш, нещо толкова ще стане. Скролваш. Да, нататък. И защото ти в един момент повечето филми, примерно, не повечето ми хубавите филми, нали, не е нужно да ги, не ти ги казват директно нещата, те ти показват някакви детайлчета и ти си ги изгубяваш. И ти ако изпуснеш от едно от тия детайлчета, защото си си погледнал за една секунда телефона, отича. Аз дори като трениран зрител усещам това нещо, че наистина губа внимание, затова може би решението е повече да се ходи на кино, когато да, може да се ходи на кино. Да, супер е това. Това между другото ми е преходът и към ти няколко пъти спомена за филм екшен, който така леко беше заметен под килима заради тази ситуация. Да. А пък имаше ти хвърли толкова много труд. Можеш ли да разкажеш за генералната концепция за хората, които са го пропуснали, които са много хора? Какво точно се случи с този филм екшен и какъв беше първоначалния замисъл? Не, той филма, горе-долу това, което измислихме, то това направихме. Да. Смисъл, накрая като аз нещо си разчиствах там файловете и намерих първото описание, което сме си написали там при много време, като описание на идеята и си е точно това. Значи той разказва историята на американска екшен звезда от 80-те, което е събирателен образ, но е Жан-Клод Ван Дам. Но е основно Жан-Клод Ван Дам, но е събирателен образ и едни три момчета българчета, които са му фенове. И тези ги виждаме като малки, нали, как гледат, нали, там попиват тъпотеите, които гледат. Нали, естествено, филмът е дублиран. Намерихме човека, който е дублирал касетките едно време, Васил Кожухаров. Беше такова сюрреално усещането, защото не знам виждали факта този период с дублажа. Беше скандално, човек си висъл. Автора на репликите Ченгетата идват и Гаден кучи сини и така нататък. И други, които не ни позволява възпитанието. Но да, и те всъщност в един момент с живота се завърта и виждаме, че скачаме в съвремето и виждаме, че всъщност тази звезда изпаднала до там, че снима филми в България. Което е истинската история на Жан-Клод, за съжаление. А истината там се винаги е най-хубавото. Да те питам и друго. Значи ние казахме в началото, имаш няколко начина на изразяване. Киното е един от тях, но предстои книга да излезе. Да, тя е написана от миналата година, това е от пандемията. Така се случи момента. И да, тя ще излезе в формат, всъщност това е първият ми роман. Колко сериозно звучи. Да, защото и то първото нещо, което съм седнал и съм го написал сериозно. Да. Защото преди това сборника с разказите, както споменах, аз си ги пишех така между другото, нали, за да малко да си върна психическия баланс. А книга, докато романа си седнах и такъв си го структурирах, нали, като сериал всъщност, с различни герои. И то може би, то тогава много ме докосна, защото, нали, тогава беше той, такъв момент, той е малко такъв по-апокалиптичен. Има някакви чудовища, които приличат на кукери, което е обяснено ли защо са такива. Има някакви оцелели, които се опитват да се събират на групичка. Да, и това ще излезе всеки един момент на книга. А също така той ще го има по книжарниците и ще има, малко след това ще го има и в опция за да се слуша като аудиокнига. Супер. С разказвачи. Имаш и още един метод за изразяване и това е стендъпа, където също е свързано с много писане. Предполагам, че стендъп е дошъл от това, че си писал забавни неща и след това трябва да ги и да ги изпълниш или не точно. Разкажи за този процес как се случи. Доста близко между другото. Аз стендъпа дойде, защото винаги съм обичал стендъп. Просто ми харесваше тази изразна форма и по някаква линия бях закачил, имах някакви DVD-та с стендъп преди много-много години и така, даже бях сценарист в някакво стендъп предаване преди много-много години. След това пробвахме да правим някакви такива неща, то нямаше сцена, хората не знаеха това театър ли е, вицове ли ще разказваме. Да, обясни го между другото за хората. Каква е разликата между някой, който разказва вицове и стендъп комик? Примерно, с какво ти си по-различен от Весо Парцала, да кажем?
Значи, първо, аз съм много по-красив. разликата е в авторството, макар че на Шкумбата старите истории, аз съм почти сигурен, че са били авторски. В смисъл, тия, които се разпространяваха едно време нелегално на касетки. Шкумбата си е олдскул стендъп. Да, точно, да. В смисъл, но просто някакъв друг изразна форма. Да. Тогава, нали, ги слушаме и след това баща ни каза, между другото, това не се говори навън на улицата, че се слуша Шкумбата. Но да, разликата е, че всъщност стендъпа сякаш е авторска. Сега в добрия стендъп. Сега нали, има хора, които да, се вдъхновяват, там нормално всякъде така. Но в моите неща, те даже повечето са ми някакви лични истории. Такива. И той всеки си, всъщност, всеки си разказва нещата от живота. В смисъл, всеки си е намерил, примерно, аз нали си имам там моите си неща с партитата, с кварталите в София и с някакви такива неща. Това са ми... Сами нещата, на които напроба грешка ти първите пъти, като излияш на сцена и всъщност откриваш кое работи за тебе и сега без да искаш се изгражда този стендъп образа и те хората като видят и знаят, аха, ясно, да, надежда, пиене, тъпоти. И така, и всъщност по някакъв естествен план си се получи. Аз даже въобще никога не съм си представил, защото те не бяха години наред някакви опити. В един момент се отказах и Дими Деянски всъщност ме подхлъзна да направя завръщане на сцената. Той има група Inside Joke и нещо ми се получи и така. Станах част от тях и в един момент преди да се усетя беше работа вече. То, нали, разбираш, че е работа, когато примерно... Когато ти платят. Също така, да, това е също, обаче и когато не ти се прави и го правиш. Да, защото, е примерно, супер. Аз имах, нали, примерно, малко след това имахме едно шоу, дето след това аз бях до това, стигнах до бърза помощ. В смисъл, но устисках до края на шоуто и след това отидохме вече. Защо? Какво е станало? Еми имах там някакви проблеми, както те после ме оперирах и глупости, обаче смешното беше, че, нали, че такъв си, устисках си там до края на шоуто, беше такъв 10-15 минути, ми си кажеш там чао, здрасти и тогава припаднах. Ето, сериозен човек. Но това вече, това е работа, смисъл, нали. Мисля, че ако беше припаднал, пак щеш да е част от шоуто, просто друго шоу. Между другото се случи веднъж това, бяхме с Кючуков във Варна и той си беше предсакал крака, при което беше на едно стъклено столче, аз го пакам отдал стъклено. Георги Кючуков, поздрави за него и тук да напомним на нашите зрители от CodeHealth TV, че Георги Кючуков гостува в предаването на Еленко Ангелов и има страхотно интервю там, така че може да го гледате. Шаутваме вътрешно в телевизията синергия. От предаване към предаване. Да. А да, и му се пръсна му се стол, защото аз го пакам отдал в пластмасов стол, нали, защото беше прозрачен, ми се стори по-смешен. И той се пръсна на сцената, при което хората такива спочнаха се смеят, защото решиха, че е част от шоуто. Да, тук сме Лорел и Харди, нали, чупим столове. Но... Познаех, го сигурно го отигра, така че... Той го отигра, той, както беше долу каза, дали така, аре, дайте ни аплодисменти. А истина ли е всъщност, че стендъп комедията много често зад смеха успяваме през този хумор да си кажем едни много сериозни неща, които иначе ни е трудно като общество да си кажем. Трудно ни е пред хората да ги изразиме и някакси добрите стендъп комици, хора като Луи Си Кей, като Бил Бър, по-назад като Карлин, като Ричард Прайер и така нататък. Затова са големи, защото зад смешката има една тъга, има една неудобна истина, има нещо, за което никой не иска да говори. Те опуснат зад смешката. Абсолютно, абсолютно е точно така, защото тя наистина, истинската комедия се ражда от трагедия. Да. И ти за му се подиграваш на това нещо, примерно, ти наистина първото е заболяло, първоначално. И също така много други хора ги докосват това. В смисъл, защото те уж се смеят на това, което казваш, но те се смеят на собствената си позиция към точно. Това. И е точно така. И това е един много по-такъв деликатен начин, нали, да кажеш на хората, защото ти не можеш, ако отидеш на... Аз имам такива шеги, нали, ако отидеш и кажеш на хората, вие сте расисти. Те са, не, не сме расисти. И казваш нещо расистко, те се смеят на това и ти си казваш, да, не сте. Като на Саша Баран Кон, нали, който ходи там по градовете и са такива, е, сега ще изпеем една песничка. Да, абсолютно. Спомена няколко пъти, а пък аз те представих като градския човек, който не пие, а спомена ти няколко пъти, че хората те познават като с пиенето, с партитата. Да, за съжаление. За съжаление, как реши да го спреш това нещо? И в един момент говори се, че съм бил станал много неприятен. Аз не знам, мен си ми беше супер, но в един момент се усети на такава лека дистанция. Нали, това преди да стане модерна социалната дистанция, се усети на социална дистанция, нали, съедно.
И аз бях такъв, нали, може би трябва да се замисля. Имаше го и здравословни аспект, естествено, то аз нямах, да чукам на дърво, нямах проблеми здравословни, сериозни. Те проблеми, здравословните проблеми дойдоха след това, защото ти, нали, примерно там като си на парти вълна, аз някъде 4 години не бях спрял, смисъл, по 3, по 4, по 5 дена, някакви такива безкрайни такива автори. А при което в един момент ти накрая просто си износваш организма, защото ти си на някаква фалшива енергия, и в един момент като спреш и организма е такъв, така, ти вади бакалския тефтер и сега имаш да плащаш това с ликвите. И ти реално като спреш да пиеш и си кажеш, нали, сега ще съм много здрав, обаче ти да си точно, ти си като бица стояги, мразиш се, депресиран си. Има е такъв, те затова повечето хора не спират, защото ти има един магически момент, дето трябва да го стискаш. И той не е примерно към месец и нещо, е трудното, и след това всичко си става окей, ти си изведнъж такъв, чакай малко, сега имам 6 работни дни на седмица, преди това имах 6 часа на седмица, и то бяха някакви такива, нали, гениални часове. Кое е това нещо, което хората според теб не си дават сметка за алкохола? Защото наркотиците са ясни, там има и стигма, и така, да, обществено заклеймени са, но алкохола е нещо, което е насякъде. Всички пием, приема се за нормално, даже е странно някой да каже, аз днеска не пия или не ми сипвайте, вече нещо, да, има, болен ли си и така нататък. Какво можеш ти като някаква мъдрост да ни кажеш от твоите пътила? Какво хората не си дават сметка за алкохола? Ами, значи много хора не си дават сметка, че са алкохолици. Това е и не разбират какво значи точно да си алкохолик. В смисъл, това е просто 10% от хората, които пият. Нали, всички пием, просто 10% са алкохолици. Това е някаква статистика, където и да отиеш. В Щатите, в Русия, не, в Русия са повече, но, но там е специален случай. Окей, в Индонезия, където и да отиеш, винаги са ни 10%. Това е някаква така статистика на населението. При което, ако си в тези 10%, аз имам приятели, които аз пак бях, то, нали, при алкохолиците има деление, има пиянка и алкохолик. Алкохолик, където сутрин ставаш и треперят ръцете, пиянка е такъв binge drink, където засядаш и 5 дена не спираш. Да. При което имам приятел, който му треперят ръцете и той не е алкохолик. Той не вижда проблем в това. Той вика, не бе, аз просто пия една водка и съм окей. Вика, нищо ми няма, просто така ми е спецификата. Да. И ти, това е, че и отделно, нали, го имам този момент, който ти каза, смисъл, че аз даже имам, вече съм се научил си правя един микс с кола да прилича на уиски, просто за да съм на здраве. Нали, да не ме занимават хората, защото ти в един момент не можеш на всеки да почнеш да му обясняваш, нали, какво се случва. Обаче има го този момент, който ти казваш на някой, що не пиеш, аз, нали, съм някакъв откровен човек, защото съм алкохолик. И аз съм алкохолик и затова пия. Към, да. И първият въпрос, като отидеш на лекар, най-важният въпрос е, мога ли да пия с лекарствата? Човек, ти бедстваш там, свисъл, нали, за организма ти. Дай му шанс, не пий 3 дена, свисъл. Какъв е съветът, който би дал на някой, който сега е решил да тръгне по пътя на трезвеността и е решил, че има проблем, но не знае какво да направи? Ами, значи, щом е решил, че има проблем, е направил първата стъпка, най-важната стъпка е да си осъзнаеш проблема. След това трябва да си подхванеш решението. И има, повечето хора си измислят оправдание, нали, за да си отлагаш, защото то не е най-лесното решение на света. Смисъл, че то е наистина е тежко, имаш там абстиненция, има социални аспект, мразиш света, има там една депресия, дето трябва да я прескочиш. Обаче, ако решиш, че това ти е проблем и трябва да го направиш, просто трябва да стиснеш зъби, то е много лесно. Като не искаш да пиеш, просто не пиеш. Обаче, знаеш, че ако пинеш една бира, това не е, защото повечето хора казват, не, то е една бира, то не се брои. Брат, брои се, смисъл, то е в един момент, затова хората ходят и си правят. Между другото, това е най-великото американско изобретение, не е джаза, ми е анонимните алкохолици. Мисля, че това наистина е начина да се справиш с това, е точно да просто да или да си общуваш с хора, които те обичат и те разбират и няма да ти сипят тайно водка във водата, е така, да е забавно, и да ти мрънкат, нали, че си скучен, така, и просто или с други хора, които ти разбират проблема. Това, което каза, е много ценно, че всъщност този период, който е тегаво, той е много кратък всъщност, и ако го прескочиш, да, смисъл, вече става лесно. Това много хора не искат да минат този прак, в смисъл не искат да срещнат с тази трудност, която супер лесно ще прескочат вече и ще... Да, един месец нищо не е, смисъл, да, като се замислиш какво е. То между другото, формирането на навика, бях чел някаква статия психологическа, че 23 дена е формирането на навик. Ако 23 дни правиш всеки ден едно и също нещо, на 23 имаш навик вече.
И си ако правиш някакви по-закачащи неща, ако пушиш крек, може би и на петия ден ще имаш навик. Или там ако се постараеш с нещо такова, но някои неща просто... Да, и същото. Ти, примерно, ако ставаш всяка сутрин, не пиеш и тренираш, примерно, или ядеш здравословно, и ти в един момент организма ти не бяга от хубавото. Това е добър съвет. Как поддържаш здравето си в момента? И то говоря за физически и психологически. Физически малко тъмън бях почнал да тренирам и тръщната пъта корона. А то, нали, то е вързано там като... Да. И аз сравнително все пак съм на 500 години. Сравнително тежко изкарах. И така, тогава ми малко ми спря по-тъмън. И това вече бях задраскал. Иначе се храня здравословно. Смисъл, колкото и да ми е неприятно, какво да правиш? Но в един момент просто го приемаш. И такъв спрях захарта, спрях картофите, някакви е такива неща, дето... Дето нищо въглехидратите не надолу. Ами да, защото тя рано захарта, какво ти носи, смисъл, някой ми каже, да бе, нали, защото тя е хранителна стойност, никва, полезни вещества, никакви. И аз съм, и някой ми каза, да бе, май готино. Аз викам, той кокаин е готино, за какво се занимаваме с глупости, смисъл. Тео, благодарим ти много за това гостуване и за откровенността. Успех в всичко, което правиш, и късмет с новата книга и бъдещите филми, които излизат. И така, това беше всичко от нас. Благодарим ви. 180 градуса беше до тук. Бъдете здрави и гледайте CoHealth TV. Чао!